5 факта за Нисан, които не знаеш? Днес ние от Коркито ще ти кажем малко факти за Нисан. Първа. Името Нисан произлиза от Нихон Сангю, което от японски означава японската индустрия. Втора. Нисан става четвъртия по големина Зайбацу, вертикално интегриран конгломерат в Япония, през периода на Втората световна война. Трети. Първоначално компанията се е казвала Датсон, рожба на Дат, от ранните основатели на Нисан, но бързо е сменена на Датсон, тъй като сон от японски означава щета. Затова сменят името на Датсун, сън, слънце, национален символ на Япония. Четвърти. Първия мотокар Нисан е проектиран и внедрен през 1957, за да задоволят производствените нужди на компанията. С течение на времето производството на складово оборудване става една от дейностите на Нисан. 5. През 1967 започват да изнасят мотокари за Европа, Америка и Азия, което кара Нисан да отвори втори завод в Япония. Ако искате да направим клип за световните постижения на Нисан, напишете в коментарите Нисан.